И след 8 Европа сутрин продължава в събота. Омбудсманът госпожа Диана Ковачева вече е при мен. Здравейте и добре дошли за много години. Добро утро и за много години. Започваме с темата на седмицата. Вие сезирахте главния прокурор за проверка в дома за хора с деменция в село Горно Косово. Сигналът ви в последствие стана причина, освен за медиен шум и за проверки от страна на няколко институции, освен прокуратурата и Агенцията за социално подпомагане, нали така. Сега започна една дискусия за състоянието въобще на психиатричната помощ в България, за начина по който се грижат за тези хора. Но да започнем с проверката. Откъде дойде вашия сигнал и кога беше той? По какъв начин решихте, че този дом трябва да има проверка? Ще започна с това, че при омбудсмана има специална дирекция, Национален превантивен механизъм, която се занимава с проверки на местата за лишаване от свобода и места, откъдето хората не могат доброволно да напуснат. Това са включително психиатри, подобни домове за хора с деменции, умствени проблеми, умствена изостаналост и така нататък. Тази дирекция от 2012 година работи и се занимава рутинно с тази дейност. Те правят планови проверки, а също така проверки по сигнали, внезапни проверки, каквато беше и проверката, направена в този дом за пълнолетни лица с деменции. Всъщност ние бяхме сезирани от жена, чийто близък е бил настанен в тази социална услуга и според нейния сигнал той е влязал в относително добро състояние, в рамките на по-малко от месец е починал. Тя подава сигнал най-напред до Агенцията за социално подпомагане, която обаче отказва да разгледа сигнала и да извърши проверка под предлог, че миналата година там е правена проверка и че всъщност след като лицето вече е починало, няма как да се установи какво точно се е случило с него. След това тя се обръща към омбудсмана, изпратихме веднага екип, който да провери, колеги, те направиха внезапна проверка без предупреждение и на практика установиха сериозни проблеми. Един от въпросите, който ние повдигнахме и сезирахме главния прокурор с него, беше наистина високата смъртност в този дом. 24 души са починали за една година от наличните там настанени 57, което е наистина близо почти половината от хората, които са настанени. Разбира се, това е новината, която грабна медиите и привлече внимание, но всъщност основният проблем, който си остава, е свързан с ситуацията в подобни домове. Те са 14 за България и както става ясно и от проверката, която направихме, материалните условия вътре никак не са добри. Тези 57 души, които са настанени специално в този дом, се намират в 9 стаи по 6 души. Представете си толкова тежко болни хора да се бъдат настанени в едни не толкова големи стаи по 6 човека. С един душ разполагат всички тези 57 души. С две бани, туалетни всъщност, което наистина създава проблем. Създава се проблем за тяхното придвижване в рамките на толкова тесни пространства. Видя се, в коридора са изнесени масите за хранене. Тези лица се нуждаят от рехабилитация. Те се нуждаят от това да бъдат вдигани, да стават, инвалидните колички как минават между тези легла. Тоест, наистина условията не са подходящи, дома е пренаселен. Това е основната тревожна констатация. Да се върнем, че беше привлечено вниманието към този въпрос. Определено ще ни разкажете и повече за това какво може да бъде направено от тук нататък и на какъв етап са проверките. Но да се върнем към тези случаи. 24 души починали в дома само за една година. Вие казвате, това е почти половината. Аз ще цитирам директора на дома. Тя казва, че високата смъртност се дължи на това, че хората пристигат с много тежки заболявания, в много тежко състояние и буквално след няколко дни по-голямата част от тях умират, просто защото състоянието им е критично. Това до каква степен е така? Имате ли информация? Освен това, опровергаха ви част от близките на настанените в дома, защото те казват, според тях не е вярно, грижите за болните са качествени. Това, което се твърди, не е така. Вие какво казвате по въпроса? Защото пък казвате, че сигналът е дошъл също от близък на настанен в дома. Точно така. Разбира се, ние няма как да знаем какво е довело до смъртта на тези хора. Нас ни притесни високия процент смъртност в този дом. Въпросът е, че това не е хоспис.
Нали, тук става въпрос за социална услуга, в която трябва да се полагат грижи за лица с деменция. Тоест, настаняването на терминално болни очевидно не е смисъла на една подобна институция. Това като коментар за високата смъртност. Разбира се, никой не твърди, че тези хора са били убивани там. Очевидно, това не е случая. Но все пак прокуратурата би следвало да разследва. Въпросът е в нещо различно. Няма ясни критерии за качеството на тези социални услуги. За качеството на грижата, която трябва да бъде отделена на тези хора. В закон това не е регламентирано. Защо? На този етап. Просто няма такава регламентация. А ще това има е ли пропуск. Такава регламентация? Надяваме се, че да. И всъщност, разбира се, близките вероятно няма как да протестират срещу този дом, защото вие видяхте, че над 300 човека чакат в момента, за да бъдат настанени техни близки. Тоест, има нужда от повече такива социални услуги в страната. И ще кажа още нещо. Радвам се, че аз се чух с министъра още онзи ден на труда и социалната политика. Тя прояви разбиране, обеща, че ще изпрати, както и се случи, проверка незабавно. Аз смятам, че това е добра реакция. Но също така е важно и това, което тя коментира, именно, че качеството на грижата действително не е на високо ниво. Също така е важно да се обърне внимание на факта, че в случаите, когато има такива социални услуги, наистина не бива да бъдат толкова пренаселени тези домове, защото това също намалява по естествен път качеството на грижата за тези хора. Наред с това, факта, че са само 14 в цялата страна, означава, че действително, а чакат толкова много хора, означава, че действително има недостиг на този тип услуга. Радвам се, че вчера във връзка с репортажите, които бяха направени, все пак беше обърнато внимание на този системен проблем и ще спрат настаняването на хора в този дом и ще се опитат да разместят хората така, че да ги настанят в други домове, за да може да не са толкова натрупани един върху друг хората в дома. Смятам, че това е важна реакция. Видя се, че и кмета ще търси възможности за създаване на защитени жилища. Ето това, ако има смисъл от цялата тази ситуация, която се създаде, струва ми се, че това е смисъла да се обърне внимание. Ние не за първи път проверяваме този дом. 2013 година също е проверявано, има препоръки. Специално тази за материално-битовите условия не е изпълнена. Но също бяха така, ли изпълнени други препоръки? Но също така Агенцията за социално подпомагане в своя доклад от 2017 година е констатирала изрично, е направила анализ на този дом и е казала, че качеството на стаите и на санитарните помещения не отговаря на изискванията на стандартите за качество на услугата. Тоест, това е черно на бяло написано в самия доклад на Агенцията за социално подпомагане и въпреки това тя не е намалила капацитета на дома. Ще кажа още нещо, тъй като това не е единствения дом, който проверява омбудсмана. В годините ние имаме проверки на тези различни домове. Може да се каже, че проблема е системен, от гледна точка на факта, че тези домове се създават в стари сгради. Но в случая говорим за едно училище, което е адаптирано за подобна социална услуга. Тези домове се намират извън населените места, в райони, които често са трудно достъпни, с лош път. Това затруднява първо достъпа на самите близки, но също така и на специалистите, които да стигат до там. Спешната помощ, ако се наложи да се търси спешна помощ, рехабилитацията. Изобщо това са материално-битови проблеми, които съпътстват полагането на грижи за хората, които са настанени в тези домове. И аз пак казвам факта, че вчера веднага бяха взети мерки, означава, че има какво да се направи и също така, че имаше смисъл от нашия сигнал. Много важен въпрос, госпожо Ковачева. Всъщност два. След като казвате, че проблемът е системен и не трябва да бъдат пренаселени тези домове, има ли възможност и въобще отворен ли е дебат вече? Разговаряхте ли и с социалния министър Деница Сачева за откриването, може би, на нови такива домове? Да, дебат има. Както се вижда, всички институции обърнаха внимание на проблема. Аз, както казах, разговарях и с министъра, тя проявява разбиране. Въпрос, разбира се, и на финансиране, но все пак става въпрос за един остър социален проблем. Трябва да се търси решение. И вторият въпрос, понеже казвате и в други домове има такива проверки, можете ли да цитирате други места, други конкретни домове, където има такъв проблем в страната? В повечето домове има такъв проблем. Разбира се, както се видя от репортажите, има и домове, например в София беше показан такъв един дом, в който нещата са съвсем различни. Видя се, че хората рисуват, занимават ги, има достатъчно пространство, т.е. има, зависи от конкретния случай. А
иначе, например, в село Качулка беше правена такава проверка, там нещата също не бяха никак добре. Продължаваме да следим темата и проверките продължават. Кажете ни на какъв етап са всъщност до момента. Вчера чухме, че е възможна и ексхумация на трупове на хората, които са починали в този дом, за да бъде наистина, вероятно като крайна мярка, но за да бъдем сигурни от какво са починали тези хора. Вчера имаше брифинг на прокуратурата, окръжната прокуратура в Велико Търново. Радвам се на бързата реакция и на самата прокуратура. Разбира се, те ще разследват. Но аз пак казвам, въпросът за високата смъртност е само едната страна на нещата. Не е ясно назад една година във времето какво може да се установи. Аз нямам разследващи функции, не мога да преценя. Затова беше сезирана и прокуратурата. Но дори да се окаже, че няма престъпление в този случай, все пак е важно да се постави този проблем, защото виждате, че другите въпроси също са доста остри и те поставят въпроса за адекватността на грижите, които се полагат. Ние, разбира се, не казваме, че хората са били неглижирани в степен да не се полагат грижи за тях, но когато има 60 човека настанени в едно тясно пространство, въпросът е до каква степен грижите са качествени. От друга страна, въпросът е и до каква степен самия персонал е мотивиран, защото, знаете, хората, които работят в подобни домове, те не са високо платени. Една част от тях се травмират, уморяват се. Това е тежка работа. Наистина въпросът е за грижата и за самия персонал, който работи в тези домове. Продължаваме да следим темата със сигурност и през седмицата, за да видим какво ще бъде нейното развитие. И друга тема в развитие, Перник, където от днес има още по-строг режим на водата. Между 5 и 7 часа в денонощието перничани ще имат вода. Вие казахте, че най-честите сигнали през миналата година, това е статистиката на институцията на омбудсмана, са били именно свързани с проблеми с ВИК услугите в страната. Най-вече за Перник или за други градове в страната? През миналата година наистина топ жалбите при омбудсмана бяха жалби, свързани с нарушени права на потребители, а сред тях най-много бяха тези срещу ВИК услугите. От цялата страна има, разбира се, жалби. Това, което мога да кажа, е, че една немалка част от тях е свързана с качеството на водата, която тече от чешмите на всички нас. Това е проблем. Във връзка с този констатиран проблем и редица жалби, които сме получили, имаше и от Шумен жалби за това, че от чешмите тече кал, например, ръждива вода. Ние констатирахме този проблем и изпратих препоръка до министъра на регионалното развитие и благоустройството, в което и препоръчах настойчиво да бъде разгледана наредбата за ВИК, наредба номер 4. Кога го изпратихте? Ами беше през края на месец октомври, доколкото си спомням. След това напомних отново с едно друго писмо. Все още не сме получили отговор, въпреки че аз разговарях няколко пъти по телефона с министъра. Надявам се и на среща в най-скоро време, за промяна в тази наредба. Защо е необходимо да бъде обсъдена промяна в наредба номер 4? Защото всъщност в момента липсва механизъм, по който да бъде определено ситуация, при която тече вода с лошо качество от чешмата, а хората плащат като за чиста питейна вода. Тоест, ако от вашата чешма тече такава вода, ръждива вода, например, вие в момента нямате механизъм, по който да установите този факт и да поискате да ви бъде определена по-ниска цена заради по-лошото качество. Което е непосредствено свързано и с сигнала ви и с становището на омбудсмана, че в Перник не трябва да бъде увеличавана цената на водата, каквато, тъй като тя е по-висока от 1 януари тази година за всички градове, по различен начин и с различна стойност. Но ще бъде ли намалена тя? За да бъде намалена водата в конкретен случай, когато тече лоша вода от чешмата и тя не става за пиене и за битови нужди, трябва да бъде създаден специален механизъм. Иначе хората си плащат така, както за добра вода, за вода с добро качество. Механизма би могъл да бъде, например, РЗИ да констатират в спешен порядък при сигнал от граждани, че действително водата не отговаря на изискуемото се качество, на очакваното и да им бъде определена цена, но официално определена, която да плащат. Има вече практика, съда в Шумен е определял по подобен начин, по жалба на гражданин, по-ниска цена, но все пак няма как всеки да стигне до съда. Имате ли съгласие на институциите?
Чухме единствено съгласие от министъра на икономиката Емил Караниколов. Вчера той каза, че да, не бива да бъде повишавана цената на водата в Перник. Но какви сметки да очакват перничани? Аз мисля, че е логично, че не е адекватно да бъде повишавана цената на водата в Перник. Ние изпратихме такова настояване до КЕВР, когато беше заседанието през месец декември. За съжаление обаче КЕВР може само да утвърди едни цени, които вече са определени и то предварително, и всъщност не съществува механизъм КЕВР да направи връзка между качеството на водата и нейната цена. И затова нашата препоръка е да бъде обмислено промяна в този механизъм сега съществуващия, така че КЕВР не просто да утвърждава, а наистина да взема предвид съотношението качество-цена. А иначе аз се радвам, че все пак ВИК оператора в Перник взе решение да не увеличава цената, защото КЕВР нямаше как да не увеличи цената, т.е. да не утвърди, но при промяна на механизма, разбира се, би могъл, но ВИК оператора може да вземе решение, както и стана в случай, да не отиде на горна граница. Аз мисля, че би било крайно неуместно в ситуация на такъв тежък режим да се увеличава цената в Перник на водата. Нещо много важно. Имате ли сигнали в момента от Перник за проблем с осигуряване на основни битови нужди? Необходима ли е по-голяма помощ? Пишат ли ви хората? Сега, след като вече беше огласена тази водна криза и виждаме всички за какво става въпрос. Разбира се, че имаме сигнали. Важното е, че институциите все пак в Перник са на място, търсят решение. Важно е да бъде взето решение, възможно, да бъде намерено решение, възможно най-бързо. Все пак проблема с Перник и доста се политизира. Така че аз бих искала да кажа и нещо друго, което касае не само Перник, а цялата страна. Доклада на КЕВР за 2018 година, който беше публикуван сега на 23 декември, показва едни тревожни данни за загубите на вода в цялата държава от гледна точка на ВИК операторите. А процентите наистина са тревожни. Аз си направих труда да ги извадя. За Перник за 2018 година загубите на вода, според доклада на КЕВР, са 74, близо 75%. Обаче, ако погледнем този същия доклад, за Ямбол са 75%. За Сливен са 83% загубите. За Добрич са 85%. За Шумен са 82%. Тоест, очевидно има загуби на вода по тази, може би, остаряла инфраструктура в различни места. Затова се радвам, че чух, че премиера съобщи, че ще поиска проверка да бъде направена в цялата страна, за да се види къде наистина има проблеми. Аз също подготвях препоръка, но след като вече има такова взето решение, смятам, че то е наистина адекватно. Тъй като нямаме време, имаме секунди. Да. Кризата в Перник може ли да бъде сценарий и за другите градове, които цитирахте току-що, според вас? Аз само казвам, че има такива големи загуби. Няма как да преценя, но при условие, че има 80% загуби, това означава, че всъщност тези 80% някъде изтичат, не стигат до хората. Защото вчера регионалният министър Петя Аврамова каза, че няма такава опасност. Разбира се, тя вероятно разполага с добри специалисти. Аз цитирам данни на КЕВР. И съвсем на финала. Имате ли, отново да се върна на въпроса, имате ли конкретни сигнали за проблем с осигуряване на битови нужди в Перник? Да, има сигнали за това, че няма достатъчно налягане по високите етажи на блоковете в Перник, доливат вода в пералните си хората. Разбира се, това е свързано с тежката криза, която там е установена. Надявам се, че скоро ще бъде намерено решение, защото проблема наистина е сериозен, но е хубаво да се обърне внимание и на други градове в страната. Много ви благодаря за това участие и за бързата реакция да дойдете в нашето студио. Диана Ковачева, омбудсман, беше мой гост. Европа сутрин продължава. Останете с нас до 9.